Засилването на сътрудничеството на европейско ниво за предотвратяване и възпиране на недекларирания труд е изключително важно не само за европейската икономика и държавните хазни, но и за самите граждани. Недекларираният труд и работата в сивия сектор сериозно накърняват възможностите на хората да ползват социалните придобивки, които би трябвало да са налични по подразбиране. Такива са, например, натрупването на осигурителен и пенсионен стаж, използването на отпуск за почивка по болест или за майчинство, допълнителното заплащане за извънреден труд. Много често работещите в Европа са поставени в безизходно положение и по принуда се съгласяват на подобни уговорки. Високите нива на безработица допълнително допринасят за това. Ето защо трябва да приветстваме мерките, насочени към отстраняването на това явление и да поощрим както сътрудничеството между държавите членки, така и между националните органи на централно и на регионално ниво. Благодаря.